Коса в Cinema 71 и на скайпа е. Майнкрафт на прото! И днес ще играем 20 мултиплеер и ще се киламе. Ко ме екаш бе? Ко? Ама какво станало? Тук някакви два пича идват тук до мене. Идвам при тебе да се киламе. Ма ти не са... Нутертос. Ага. Напиши нещо. Добре, до 3. Ако не си написал... Написа. Ко? Добре. В първи град ли си? Искам да напиша глупост, па той виж кой ми излиза. Ика. Това съм в трети. Факър. Аз и сега бях в трети, бе, будала, за кой не каза? Ти къде ми? Идвам пак. Има два жълти и два сини, аз казвам кой си. Само съм така и чакам. О, аз така мога виждам. Седи там. Ей, пич. Купете си гумите. Зареждаш. Ама зареждаш. Много ми пука, хиджа не ми пука. Кой е да щиш? Кой ще ми да как падиш? О, вижте, с кой съм? Ти пак ли си беля? Да. Чакай, идвам. И... Пани маде, опа, тук има някакъв виват. Емо, бегай! Капанци! Слезни от колата, бе, жена. Айде, дрипнем. Не е такъв. Фак! Къв си тя? Къв си ти? Дайте обяд. Обиха ли това? Още. Уху! Къде ме пусна? Айде, нека, умира. После къде ме пусна? Той ви даде калашниче, пушчица и ти ми даде пушчица, мерси. Яма къде ме пусна? Кой те пусна? Стриптизко. Кой те пусна? Да на място. Само ще ми е трудно да излезна, де. Напиши нещо. Какво пускам? Клобо казаха дунда. Добре, идвам. Опа, идва някакъв жълт. Това той дете уби, аз го убих. Ти къв си? Аз съм жена. Ма къв цвят? Бел. Чай, че ме гони някакъв. Айде, май мене ме гони, не ме гони. Не си бял. Пукнаха ми глава. Пукнаха ми главата. Да. Имах си помпа. Хайде да пойдем.
Сега постоим път такива и айде, спирам видеото. И пали спираш. Да, сега като такива. А ние продължаваме да играем. Да. Ама Майнкрафт. Да. Идвам. Фак. Не, да не съм жена, бе. Факър! И това беше